Здравейте, това съм аз. Чувствам се неизчерпаемо вдъхновена. Представям ви новата си колекция Недостижими. Винаги от дете съм се старала стилът ми да бъде различен. Недостижим и вдъхновяваш за останалите жени. Затова и дрехите ми са такива и затова реших да направя и следващата ми лимитирана колекция Недостижима. Какво се промени след като тя се появи? Не знам, наистина не знам. Но сега мога да сънувам с отворени очи. Тя е там, винаги от другата страна. А аз пиша песен, която ще чуе само нейната душа. Тя е приливът, идва за малко и си отива. Аз оставам на брега, пея, а морето спомена напива. Колкото и да искам, никога няма да я хвана. Тя е мечта, илюзия, любимата измама. Всички я познават с много имена. За мен остава недостижима. Ден след ден минавам през живота с нови мисли, чувства и мечти. Слава Богу, всичко друго имам, но недостижима си оставаш ти.